Здравейте, аз съм SharoHexy, както виждате днес играем Dead by Daylight. Имаше някакви апдейти, имаше някакви простоти, изобщо не съм следил играта и днес просто реших да я поразцъкам. Да видим какво ще ми поднесе новият апдейт. Видях, че има някакъв нов килър, има още един нов герой май, преди колко бяха 2 или 3, не знам, след това колко са добавили. Аз играя с жената, която ми е втори левел и ако желаете, просто мога да си я развия и да си цъкам по-често тази игра. И така, започваме! Надявам се да нямам промени по картата. Не, че знаех старта, да, но все пак. Така. Мале, някой веднага пропищя. Ето ни генераторче. Мале, сега спец трябваше отсъкам, нали? Така, аз това съм го забравил. Име... Дари, рефлексите са ми се запазили. Мале! Накосъм! Ооо, супер гуд. До сега ярах някакви тъпи ядки и гърлото ми се разразва. Айде! Вуаля! Направено е! И всичко е под контрол! Така! Ами, да търсим друг генератор! Надявам се, че то сега да ни открием, али то трябва да го правим още... Лели... то спич там загина, за жалост. Вали ще го спаси някой пък. То се ако го кепи, няма шанс да го спасим. Абе! А някой друг оправя ли генераторите, защото ние оправихме един, обаче... Аз и нямам идея и... Някой бачка. Килърът е там! Але, рестин писец. Ей, вай! Фак! Мале, спипа, бе! Какво е този, бе? Оу! Мале, носят ме, не! Плиз! Хелп ми! Някой! А сега към мен! Мач! Бързо, че ще трябва да помпя! Бързо! Аре, бе, че в теб бързо помогни ми, ще умра! О, не! О, не! Ох, благодаря ти! Кочи на такава! Не, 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 не. Тишина, тишина. Мале. Мале. Съжалявам, три генератора ни остават. Някъде няма ли генератор? Къде изпиш тя, човек? Ама! Але! Той е в къща, май! Потихо, бе! Това не знам дали той го чува. Добре. Да излизаме. Три генератора само! Пичове, можем! Не, кой знае колко трудно. Все пак той един, нали сме трима. Четирима.
някаква лази от нашите. Лелей. Бога, не ме вижда, бе! Добре. Мале, само ни трябва да го оправям. Ама мия! Занимавай се с някой друг. Едва ли ще му открие? Ау! What the fuck, пропусна! Help me! Телепорт! Хакър! Читър! Скитър! Тръшкам се! Уигл, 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 уигл! Не, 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 не! Ще ме закачи, ще ме закачи! Тука ще умра! Но, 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 но! Още малко! Аааа, закачи ме! Мале, трябва помпя! Леле, ей, сега си брал лайката! Пичове! Пичове! Край загинахме! Тук вече е импосибъл да оцелем. След това брутален спам няма да оцеле никой от нас. Бързо бе! Пичо Меси! Помогни ми бе, Жено! Жено! Помогни ми! Плача смъртлива! Бързо! Бързо! Помагай! Аз жива и здрава! Аре, фърли този път. Аме спипа, аз загинах. О, фак. Аз съм вече на косъм от смъртта. Така. Сега ще му помогна на тоя пич. Така се качува, бе. Чакай, бро. О-о, о-о. Ай, слизай. Мале, не, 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 не. Това новия е супер чити. Гас! Гас! Фак! Фак! Не ме виждаш! Не ме виждаш! Ама, хелп! Бро, не ме го веди на тук, бе! Але, не ме го веди на тук, бе! Помогни! А, така! Има шанс да успеем! Вече не мога да се самоизлекувам. Единия си заминал този свят. Това ни остават цели три генератора. Аз не виждам как ще успеем. А оня пич там няма да е заради да ми помогне. Не, той е много чити. И е много труден просто. Аз съм като зомби. Оле боже, боже, оле боже. Аз съм умрял, не ме виждаш. Аре бе, кръвта ми стича! Помогнете ми! Леле, и то си го спипаха. Абе, ние не мога да оправим един генератор. Аре, куцага, помогни ми! Не бе, не ме хилвай бе, чак па да ме хилваш! Или пак тот така не може. CS GO, Happy Ru. Ай, Руснак. Е, ми стука бляд, брат. Но не там ще му помогнем, Лили. Аз викам да не му помагаме.
стига да е! Стига да е! Читър, скитър! Фак! Тая игра толкова я мразя! Ноу! Не! Той път се заминах. Уигу. Yeah. Бързо, ще измъкна. Край. Пичове. Това беше. Мене ме пръснаха. Тирох се този свят. Какво е това създа? Елей, той тук я съм идва. Амено. Отиваме с този свят. Право на нас. Добре, а какви точки взех? Sacrifice the fuck away. Я да видим. Нищо. Ева! На хора, това ще бъде всичко това видео, надявам се да ви е харесало. Ако искате още да стигам на Dead by Daylight, харесайте този клип, оставете коментар и се абонирайте за моя канал, за да мислите всеки ден. Бори чак с мен, ще си ви се чакай. Чао!